Здравейте, добро утро на всички! Сигурно се чуете защо съм с тъмни очила. Веднага ще ви го кажа, защото тук на тази сцена днес ще бъде пълно със съзвездия от изгряващите таланти на България. Добре дошли! Добре дошли на съзвездие, Шумен, гостоприемен град, готов винаги да подкрепя талантите. Прочие на всички, за това сме се събрали. Искам да ви кажа, че тази зала е абсолютно нова и вие сте първите, които влизат в нея, за да проявят своя талант. Имаше, разбира се, друг концерт, но той беше тържествен, официален, а този е зареден с много хубава енергия, защото отзад зад колисите е пълно с талантливите чорлиги, а тук са щедри на аплодисменти майки, татковци, баби и дядковци. Добре дошли! Сега, ако си мислите, че е проста работа, не е проста работа, защото те децата ще си пеят както могат, т.е. прекрасно. Обаче има едно жури, дето като на всеки конкурс трябва да каже кой е пръв между равни. Разбира се, че ще ви го представя с огромно удоволствие. Тя е една красива, млада жена, която има прекрасни деца и нейният творчески път е започнал от тук, от тази сцена, от този конкурс. А днес е вокален педагог и тя, така да се каже, ще бъде гласът на вокалните педагози в нашето жури. За мен е адски удоволствие да ви представя Тери Салив. Ето я. Знаете ли защо прекрасният фестивал, огромен Госторгай в Казахстан е много популярен? Ами защото ходят добри изпълнители. Откъде? Ами разбира се, че от България ходят добрите изпълнители. И кой ги подбира, за да отидат там? Той, Ники Текелиев. Преди 2 месеца го повикаха в Министерството на образованието и науката, ошешавени, защото чули една прекрасна песен. И толкова се харесали, че всички училища по целия свят ще имат тази песен за химн. Ако се чудите коя е и къде е, няма да ви оставя дълго в неведение. Веднага ще ви покажа. Този диск, има го отвънка при организаторите, може да си го вземете. Това са песни, наречени Децата на България. И само преди 2 седмици в Букурещ имаше, така да се каже, презентация, че интелигентно го казах, представяне на този диск, тези прекрасни песни за всички директори на училища, български училища по света. Написал е прекрасни песни, всичките са нови. Някои от вас пеят неговите песни, всички ние ги знаем. Вашите аплодисменти за председателя, господин Хайгашот Агасян. Аз мога още много дълго да ви приказвам, да ви разказвам, защото имам честта и удоволствието да водя този конкурс от неговото начало, но много ми се ще вашите сърдечни първи аплодисменти да бъдат за екипа, който прави този конкурс. Момичетата на Младежкия дом. Вашите аплодисменти за Диана, за Доника, за всички, за Теменушка, защото можеш да го направиш класически конкурса. Може, но няма да бъде с душа, няма да бъде плътна, красива картина. А когато го правиш с амбиция, тогава се получават хубави неща. Точно така работят момичетата. Разбира се, много ви моля за аплодисменти за Александър Колев. Той ще има грижата звука да бъде брилянтен днеска. А пък телевизия Шумен, що разбраха, че този конкурс ще бъде днес и утре, веднага се примолиха да сложат 2 камери, за да запишат нещо хубаво за телевизия Шумен и после през YouTube канала да обиколи целия свят. Аплодисменти за телевизията и за екипа, който ще командва камерите. С кого ли съм казал? Ма най-важното не съм казал. Сега специални, много силни, бурни аплодисменти за вас, прекрасна и отзивчива публика. Да! Това е допинга, който е разрешен и много необходим за всички деца, които ще дойдат на сцената. Особено за първия. И много моля първа група,
полека да се появят там отзад на сцената. Първият, който идва тук, нали знаете, с първопроходците е много трудно. Те определят базата и затова имат нужда от нашата подкрепа. Още повече, за журито го казвам, ще бъде едно момче. Защото, по принцип, понеже са подредени по азбучен ред, би трябвало Александра да бъде първа. Обаче, Александра не може да дойде. Ама не защото е болна или нещо лошо се е случило, а защото и се случва нещо прекрасно. Днеска изписват нейното братче от болницата и сега не може да дойде. Но ви обещавам, че следващия път тя ще изпее най-хубавите си песни. Аплодисменти за Александра и братчето. А сега специално искам да го подкрепите. Едно момче от Нови пазар. Божидар Илиев, първият днес на сцената на Съзвездие. Заповядайте. Благодаря много. Най-после прозрях защо ходят учениците на училище. Заради междучасието. Тя има име на победител. Виктория. Идва от града, който лятно време е най-горещ, зимно време е най-студен, но тя винаги е влюбена в това, което прави. Даже песента им се казва така. Влюбеният джаз. Виктория Петрова. Ако пляскайте се, сега е момент.
Боже мой, какво направих аз? Защо постъпих в този час? Вижте ги до мене, те всички са ергени, всеки ме затира в този час. Пианистът влюбен е в мен, той това ми шепне всеки ден. Топъл и реличен, много симпатичен, той за мен е просто елитен. Всеки миг този саксофон ме затиря в него си тон. Ушки мачне хая, аз цяла съм в мая, ала за любов не е сезон. Може би вината е у мен самата, че съм си красива, талава и жива, и навярно доста талантлива. Пам-пам-пам-парам-парам. Вечер връщам ли се вкъщи пак, чувам стъпки в падналия мрак. Часовете късни, в сърцето ще се пръсне, барабанът ме преследва пак. Сутрин още с първите лъчи, контрабаса почва да звучи. Аз съм вече будна от музиката чудна, ах, любов не ме мъчи. Може би вината е у мен самата, че съм си красива, талава и жива, и навярно доста талантлива. Боже мой, какво направих аз? Защо постъпих в този час? Талава и жива, разбиха с колектива, и виновната съм аз. Вики! Браво, моето момиче, ти съм на толкова въздух. Мале, като се замисля след време, като общуваш с мъжа си, колко въздух имаш. При него ще се получи вакуум. При нас обаче няма да се получи вакуум. Само да кажете на журито, малко правим крачка назад, за да може да направим 3 напред. Т.е. връщаме се към номер 2. Анна Елеонора Коева. Викам, къде беше до сега, бе? Какво прави, какво струва? Тя вика, обличах се сценичния костюм. Браво! Аплодисменти за детето с отговорност към присъствието си на сцената и за прекрасната й песен "Аз съм българско дете". Анна Елеонора.
български юначен дух. Земята спи на надеждите, народът свят духа, легенди шепнат планините, България това е. Всичко ми е скъпо, нея обичта ни с мен расте, радвам се и се гордея, аз съм българско дете. Земята спи на надеждите, народът свят духа е, легенди шепнат планините, България това е. Земята спи на надеждите, народът свят духа е, легенди шепнат планините, България това Анна Елеонора, благодаря. Ама тя ще си стои тези като ръкопляскат. Благодаря. Славата е 15 секунди. Но просто е много уютна сцената и затова трябва да благодарим на Full Art за прекрасното сценично осветление. С вашите аплодисменти. Благодаря. Есента е прекрасно време, защото тогава има много забавление и много често ги събират на едно място, което има магическата дума от нашето детство – панаири. Само че докато сме малки, сега ще усещаме този магически дух въплатен в панаира. Когато станем малко по-големи, да не кажа твърде големи, тогава непременно усещаме емоционалната зареденост на панаира. И тогава пишем и изпълняваме прекрасни песни за него. Сега ще го за него, за панаира, ще пее едно прекрасно мъничко дете. Казва се Даная Петрова. Панаир.
Дарая. Благодаря. Че хубаво стана, бе. Изведнъж замени се на Семки, на Захарен. Размечтах се. Боже, Боже. Ама то всичко, което е свързано с детството, е прекрасно. И даже заради това за детството са написани много хубави песни. Сега ще чуете една от най-хубавите песни за детството. Ще ви изпълни Екатерина Вълчева. Детство. Детство мое, не си отивай, пясъка в ръчите не отмивай. Зача аз смело по брега ще тичам, на дете за миг ще заприличам. Детство мое, още си ми нужно, ритнала свето те ме нужно. Теб ще яхна пак неща глада, взела шепа щастие в ръката. Ще се завърне спавалото лято, отново усмихнато чудато. Очи косите вълно разпилени, очи невинни и засмели. Мите ми безгрижни, че ще върнеш, весел любов ще ме прегърнеш. От нея още за игри на воля, не тръгвай, искрено те моля. Детство мое, още си ми нужно, литнала в мето те ме нужно. За теб ще яхна пак неща глада, взела шепа щастие в ръката. Ще се завърне спавалото лято, отново тук усмихнато чудато. С очи косите вълно разпилени, с очи невидни и засмели. Ще се завърне спавалото лято, отново тук усмихнато чудато. С очи косите вълно разпилени, с очи невидни и засмели. Екатерина, благодаря. Благодаря за аплодисментите. Кои бяха най-силните, знаете ли? Ами на братчето и Мартин, на баща и Стефан и на вокалната и педагожка, няма как да й кажа името, защото да не влияе на журито. Ма вие достатъчно влияете с аплодисментите си. Сега тази песен аз много исках да я изместим колкото може накрая. Имаме, нали знаете, днеска първа и втора възрастова група, утре трета и четвърта. И исках да я изместим чак след пета, дето я няма. Защото едно време, като няма дълго дъжд, и се пеят песни, Герман се прави и дъжда пристига. И сега, понеже тази песен е за дъжд, излезте отвън да видите дали ни е дошъл дъжда. Даже още не сме изпяли песента. Ама като валита или иначе, дайте пък да се радваме на едно прекрасно изпълнение на песен за дъжд. Топъл дъжд. Калина Коджа Христова. Нощта пресича моя град на длъж, пощарите отдъхват от мъглите, но аз дочаках пролетния дъжд. Измъл нещата и душите, долавям как се движи пролета. Кръвта ми соквет на стеблата и как
светлината. Приветствам пролетните ветрове, които над земята ни минават. Ще се издигнат нови гласове, треви ще бликнат в тихите набрави. Ще израсте висока буйна ръст, ще се събудят корени изцинали. Тръчът се кае само топъл дъжд, изгубил споменът за своето минало. Топъл дъжд, чакан дъжд, лиснал в миг и очумял как светът изведнъж стана по-красив и бял. Топъл дъжд, чакан дъжд, лиснал в миг и очумял как светът изведнъж стана по-красив и бял. Ще се завърнат птиците от юг и над града ни в тая утрин рано ще мине светлият лиричен звук на някое пияно. Кога ще влезе в стаите при нас, измилите стъкла ще се насмеят и нова песен в утринния час. Високите етажи ще запеят. Топъл дъжд, чакан дъжд, лиснал в миг и очумял как светът изведнъж стана по-красив и бял. Топъл дъжд, чакан дъжд, лиснал в миг и очумял как светът изведнъж стана по-красив и бял. Топъл дъжд, чакан дъжд, лиснал в миг и очумял как светът изведнъж стана по-красив и бял. Алина! Благодаря ви. Благодаря. Странно нещо са децата. Майка ни, за да я качи на сцената, може да купи 17 000 рокли. Може би без хилядите. Обаче тя вика, не, трябва да се съобразим с духа на песента и затова трябва да развалим твоята сватба на рокли и да направим рокли за мен, специално за съзвездие в Шумен. Що? Ами защото песента се казва "Роклята на мама". Никола Стоянова! Rock
ограда голяма, аз съм също като мама. Благодаря. Аха, благодаря! Никол, айде. Чакай, ма, виж как хубаво те ръкопляскат. Да се обърни се подклони пак да те ръкопляскат. Благодаря. Благодаря! Чао! Знам, че понеже наближаваме края на първа група, журито бил и желало бутилка Мартел, ама няма да стане, няма да има пауза между първа и втора група, така че втора група, марш, Цариград е наш, ако искате мога да ви гледам на ръка, пада ви се път зад колисите. След малко започваме, т.е. след малко след последното изпълнение. А пак това последното изпълнение е заредено с толкова много нежност и емоция, защото дете пее за детството. Христина Димитрова. Детство. Славе сложи си в сърцето, вчера с тези две ръце, да запее под небето, моето мъничко сърце. За децата вече пея и за Янтра пея аз сред приказка живея и съм винаги при вас. Сред приказка живея и съм винаги при вас. Обичан от мене детство, пристигнал от сън небесен, сега пред твоето вълшебство поднасям тази моя песен. Обичан от мене детство, пристигнал от сън небесен, сега пред твоето вълшебство поднасям тази моя песен. Знае татко, знае мама, знаят вече всичките, само с песента голяма детското сърце расте. Пея си за смяна, от зори до вечерта, детство песента ми стана и принцеса ми е тя. Детство песента ми стана и принцеса ми е тя. Обичана от мене детство, пристигнал от сън небесен, сега пред твоето вълшебство поднасям тази моя песен. Обичана от мене детство, пристигнал от сън небесен, сега пред твоето вълшебство Обичана от мене детство, пристигнал от сън небесен, сега пред твоето вълшебство
Госпожица Машова. Благодаря. Благодаря. Забрахме да кажем, че журито ще дава сега оценки след всяко пето изпълнение, но понеже тук децата бяха по-малко, дано да сте още в залата. Заповядайте, я да повикаме сега Анна, Божидар, Ана Елеонора, Божидар, Виктория, Даная, Екатерина, Калина, Никол и Христина. Заповядайте на сцената да видим какво журито ще отреди за първата ви песен, за първото изпълнение. Може и децата вече да са тръгнали да се преобличат. Заповядай, ела при мене. Там можеш ли да видиш? Той телевизията страшна работа, не може да оправиш с тях. Заповядай. Заповядайте ли, които сте тук, елате сега, които не да слушат мами и татковци, баби и дядковци и ще препредават. Елате, първа група. Всички! Давай, така! Ей, ти пък съкън да не се отделиш от майка си, като ти свир роклята вече. Жената не смее да се покаже, няма рокля. Каквото такова. Сега, Ице, много моля, тази работа някак не виждам нищо. Важни са децата да се виждат. Аз журито го виждам. Моля вашите оценки напред за Ана Елеонора. Номер 2 при вас. 7, 8, 7. Благодаря. Божидар очаква вашата оценка. Кога се смени, бе? Брех, че бързо се облича. Той ще стане голям мъж. Зим беше много важно как се облича. 7,5, 7,5, 7,5. Абсолютно единодушие. Виктория. Момичето с името на победата. 9,5, 9,5, 9. Браво! Прекрасно жури. Даная очаква оценки, иначе ще направи панаир. Снимте панаири. 9, 10, 10. Браво! Благодаря. Екатерина. Екатерина получава 7,5. Благодаря. Сега е време да разберем Галина какво получава. 8,5, 8,5, 8,5. Благодаря. Никол. 9,5, 9,5, 9,5. Браво! Хубава рокля. Христина Машова. 8, 8,5. Айде две да се разбери, че съм лаш. 8,5. Благодаря. Благодаря, прекрасни бяхте. Бягайте да се подготвите за второто си изпълнение. Но ако искате, останете в залата и ръкопляскайте на втора група.